Здравей! В това видео ще продължим с разработката на веб приложението, което започнахме да правим предният път. Нека припомня идеята, която реализираме. Приложение, което автоматично генерира музикални плейлисти на база на текущото настроение или физическа активност на потребителя. Това беше базовата идея, която разглеждаме, като нека сега да покажем какво направихме предния път и какво ще се опитаме да направим днес. Така, отворих проекта, който предния път създадохме и написахме няколко неща. Тук виждам, че сме направили един контролер, който вика сервис. Вика този плейлист сервис, който се намира ето тук. И в него имаме един статичен dictionary, т.е. стойности, които не се взимат динамично от някаква база или от някакво външно API, ами те са си тук в самия сервис. Нека демонстрираме как работи това на този етап. След малко ще кажа и какво ще направим днес. Така, ето имаме някакъв mood, който в случая трябва да въведем от тези. Например, пишем бягане и приложението ни изкарва ето този лист. Сега няма да направим нещо много по-различно, но ще интегрираме API-то на ChatGPT и този респонс няма да бъде от такъв статичен лист, ами ще бъде от API-то на ChatGPT. Т.е. този текст тук, ето тези заглавия на песни, ще го генерира ChatGPT. Т.е. той няма да го генерира, защото реално ще ни представи съществуващи песни, но един вид ще вземем информацията от там. Така, първото нещо, което трябва да направим е да дойдем тук в platform.openai.com, да си направим акаунт, ако вече нямаме, и да вкараме няколко долара, за да ги използваме за самите реквестове. Това естествено вие няма нужда да го правите, можете само да ме гледате, но за да използваме такова API, все пак ще трябва да се вкарат някакви пари. Така, когато сме приключили с тази част, можем да дойдем тук на API Keys и да направим нов ключ. Ще го кръстим Modify. Така, оставяме го така. И да, даваме му всички permission. Копираме ключа. И сега можем да дойдем в нашето приложение на AppSettingsJSON. Направим ново property и да го кръстим OpenAI. Примерно е така, key. И да му зададем стойността, която взехме от сайта. Така, в този същия сервис направо можем да изтрием това, което имаме тук. Да направим един if check за стринга. Да не е null. Ако е null, ще му сложим, даже може да го направим и така. Throw, беше така. Argument no exception, точка, throw no. Ето така. Този ред проверява дали този стринг е празен, т.е. да не е празен. Ако е празен, ще даде грешка на приложението. Така. Сега следва да интегрираме самото API, като аз ще използвам тук някои готови неща, които съм правил в друг проект. Ще ги сложа в описанието, да можете и вие да ги копирате, пък после ще ги обясня кое какво означава. Така, нека сега покажа какво направих. Направих една папка Contract с още една папка вътре Helpers, където ще сложим такива помощни методи, които само ще ни помагат. Те не са нито сервиси, нито контролери, те са просто класове с някаква информация или някакви, как да кажа, нещо като много кратки логически операции, които ще ни помогнат в самите сервиси. Тук ще изведем изграждането на System Message, който е първоначалният промпт, който ни трябва, за да използваме API-то на ChatGPT, където да опишем какво ще правим и за какво ще използваме самото API. Тоест, какво да очаква ChatGPT на нас да ни трябва като информация. Следващото нещо е User Message, което е
в нашия случай самия мулт на потребителя. Дали ще, нали, това, което е въвел потребителя. Тоест той примерно въвежда ядене. Аз в момента ям и искам някакъв плейлист, докато се храня. Той въвежда това нещо и ние тук го структурираме. Сега още не сме го направили, сега първо ще го направим, но тук ще го структурираме, така че ChatGPT да разбере по-детайлно за какво да му предлага песни. Така. Следващото нещо беше да направим контролера асинхронен. За това ще говорим в следващите видеа. Сега само ще искам от вас, нали, да го следвате. Ето така се пише async. Това прави самия метод асинхронен. И тук се слага task. Ето така самия action result се подава в task. Тип task. Така. Следващото нещо, което направихме, беше самия сервис да го направим асинхронен. Затова, когато го извикваме, тук слагаме думичката await, което означава да изчака самия сервис да свърши и когато свърши с дали ще изчислява нещо, дали ще чака някакъв респонс, както в случая, сервиса ще изчака ChatGPT да ни върне някакъв резултат, някакъв респонс. И когато го върне, тогава самия сервис вече ще върне друг респонс, нали, на този плейлист, който пък ще бъде върнат от контролера към потребителя. Така, нека видим в самия сервис какво съм променил. Ето тук по същия начин сме го направили асинхронен. Тук сме използвали библиотеката на OpenAI за .NET, която може да се добави по този начин. Десен бутон тук на Dependencies, Manage Nugget Packages, на Browse търсим OpenAI, инсталираме я и готово. След това естествено тук добавяме using тага, using OpenAI.chat. Използваме този клиент, с който ще направим request към самото API. Създаваме System Message, създаваме User Message, след това ги правим заедно в лист от съобщения, изпращаме този лист на API-то и когато то върне, ето виждате, то пак е асинхронно, изчакваме да върне, когато върне, идва в респонса самия целият обект, който е върнал API-то и след това екстрактваме по този начин от самия обект. Нали, тук се намира самия текстов респонс на value, content, първият value, content, първото entity в този лист ли какво е? Да, някакъв масив и текст в този обект. Тук се намира самото съобщение, което реално нас ни касае. За да работи самото ChatGPT Library, трябва в Program.cs файла да напишем ето този ред. Builder, Services, т.е. добавяме към сервисите в този контейнер. Add Singleton, добавяме този Chat Client, за да можем ето тук в сервиса директно да го използваме по този начин. Трябва задължително да го добавим тук в програм файла, иначе ще ни даде грешка. Като тук описваме модела, който искаме да използваме, аз съм сложил най-евтиния GPT-4o Mini и след това добавяме ключът, който получихме от ChatGPT, т.е. от OpenAI. Като за да го вземем, пишем така Builder, Configuration, Get Value, което ще бъде string и името на самата стойност, която сме задали тук. В случая моето е OpenAI Key. По този начин позволяваме, т.е. добавяме това в този контейнер, за да можем да го използваме тук в този сервис. Така, това нещо в момента ще работи, но ще изпрати на ChatGPT единствено и само думата, която ние сме му казали. Тоест, аз ако стартирам приложението, напиша примерно, да знам, eating, изчакваме и ето, ChatGPT ми връща респонс. Та обаче сега не знае за какво аз му казвам това eating. И започва да ми връща eating is the act of еди какво си, какво е реално eating.
Така, сега трябва да направим така, че когато напишем това eating, ChatGPT да ни върне респонс от подходящи песни или подбрани песни, някакъв плейлист, по който да направим този, т.е. той да ни върне такъв подходящ респонс. Така. За да направим това, ще използваме ChatGPT естествено. Ще копираме ето така тези двата метода. Ще дойдем тук на нов таб, на нормален чат, ще ги пейснем и ще започнем сега да му казваме. Така, ето ChatGPT ни върна респонса и би трябвало да следва този начин апито. Така, нека го пробваме. Нека видим какво е написало. Можем и така с Center да го сложим на няколко реда, за да е по-четимо. Тук ще трябва този ред. Така, you are a music recommendation assistant. When asked for a playlist, respond only with the names of 8 songs and their authors that match the user's specified mood or state. Keep responses brief and consistent, provide exactly 8 songs and their respective authors in the format song name dash author name on separate lines. Please recommend 8 songs that match the mood. Така, нека сега пробваме какво ще ни върне, когато сложим тези стрингове. Сега пак въвеждаме eating. Ето, вече ни връща лист с 8. То не е точно лист, защото не е форматирано като лист, но може да се каже, че е лист. Sunday Morning, на Maroon 5, Bananas, това онова, така различни песни. Можем да пробваме с друг мод, да кажем Running. И ето връща нови. Тук можем даже да копираме, всъщност той ни беше върнал един респонс, и това нещо може да го копираме и да го сложим. Той го е написал всъщност. Така може да напишем. An example response look like this. И така. И сега би трябва да е доста по-точно. Така, имайки това, вече, когато дойдем ето тук на този респонс текст, сега ще сложа един breakpoint, ето по този начин, и ще направим пак request. И така, пишем сега пак running. Ще влезем тук. И сега искам да видим. Така, респонс текста. Ето го респонс текста. Имаме това нещо. Сега, от това нещо ние ще изкараме dictionary с името на песента и автора на песента. И след това ще сложим, нали, всичките тези 8 записа в база от данни. После това нещо, това ще означава, нали, че това ще се е запазило за самия потребител в неговия акаунт. Нали. Все още нямаме такива неща, но ще стигнем до там. Тези записи могат да се запишат, нали, по този начин към самия потребител и след това, да кажем, използваме апито на Spotify, намираме тези песни и създаваме плейлист за самия потребител директно в неговия акаунт Spotify, например. Можем да направим това нещо и ще го направим в следващите видеа. Сега, като за финал на това видео, нека сложим, както казах, всяка песен с всеки автор в Dictionary. Тоест, трябва от този респонс ние да изкараме
да разделим всеки ред, после да сплитнем по това тиренце, това да бъде песента, това да бъде автора. Нали? Или групата, или там няма значение какво е. Така, нека направим това. Създаваме един обект lines, който използва response текста, който ни връща ChatGPT. Сплитваме го по нови редове. Тоест всеки отделен ред, това ще стане масив с стринговете на всеки ред. Това наклонена черта n означава нов ред. А това означава да ремувне празните елементи, ако има такива, разбира се. След това с един for each минаваме през всеки елемент в този lines list и всеки елемент отделно отново го сплитваме, само че този път по тиренцето, което видяхме, че нали, имаше песента, тиренце, автора. Отново сплитваме, т.е. ремувваме такива empty празни места, ако има. Проверяваме дали дължината, т.е. дали наистина има два елемента тук в parts, защото ако няма два, няма да, тук ще гръмне едното от двете, затова нали, трябва да се подсигурим, че е верен с този масив. Името на песента е първото, затова вземаме него и името на артиста е втората част. Слагаме го в дикшънарито и така това нещо се върти, докато не свършат елементите в този lines list. След това, понеже все още работим с извеждане, съм направил един for each, който просто да мине през самия плейлист Dictionary, за да може да изведем резултата, както преди беше изведен. Но ето сега ще направим и така. Тук ще сложим един breakpoint. И пак ще напишем някакъв mood, swimming. Така влизаме в breakpoint и виждаме ето 8 елемента имаме в дикшънарито. Ocean Eyes, Billie Eilish, еди какво си, еди кой си. И така, това са в момента вече самите песни с техния автор. И след това вече, когато ги извеждаме, ето по същия начин излизат. На следващата стъпка, това няма да излиза тук на конзолата или нали, в Swagger, ами ще се излезе в базата от данни и евентуално ще се върже към някой потребител. Т.е. евентуално към потребителя, който е направил тази заявка. Надявам се да ви е харесало. Можете да ме последвате, може в коментарите да споделите какво ви е харесало, какво не ви е харесало, какво мога да подобря. И следващия път ще продължим с разработката на този проект.